Изстрел! Здравейте, приятели, и добре дошли на новото видео на Играй с мен, детски играчки! Днес ще покажа два нови комплекта на Ghostbusters. Саломон с аквоскутър и Стенс с летящия мотор. И вече показах някои от комплектите, но сега ще започнем с тези два. Саломон с аквоскутъра. Нещо смесено между джетски и катамарана. Има оръжие отстрани, като ракети, които стрелят с тези зелени стрели, за да може да се защитава наистина. Имаме протонните лъчи срещу духове, а този огромен октопод е врагът на Саломон. Той трябва да го победи. И да видим дали може да го застреляме. Подготвя се за изстрел и мисля, че го оцели. Да се опитам от другата страна. Отново оцелих, но не е ранен много, като гледам октопода. Това беше нашия Саломон с аквоскутъра. И сега продължаваме с следващия стен с Flybike, летящия мотор. Ще видим какви са... А това е духа, който очевидно му липсва едното око. Нека първо да разгледаме духа. Едно око зомби. Не е типична Playmobil фигурка. Определено устата не е. Окото мисля, че не се вади другото. Но... А това сигурно държи липсващо си око. Иначе тялото му е като скелет. Дрехите му са скъсани. Прилича като зомби. Мисля, че е много странна Playmobil фигурка. А това е неговия мотор, Flybike. Има крила, които се затварят и отварят, и върху тях има ракети, които автоматично не се задействат. Трябва с пръст, ето така, да ги изстрелваме. Така изглежда неговото превозно средство. И разбира се, той седи, Стенс, върху него. И може да пребори нашето едноко зомби. Да видим как ще действат ракетите. Така. И сега изстрел. Едната цели. О, втората пропусна. Отново цели. И пак оцелих, но той седи прав, явно много силен. Отзад на Flyback има, разбира се, протонени лъчи, с които уред за разпознаване на духове. И това бяха нашите комплекти. Всичките вече показах, може да видите всички наведнъж. Въртолета с Венкман. Този зелен скелет, после Спенглър с превозното средство, а тази фея също, Саломон с аквоскутъра, с неговия октопод и едноокото зомби с Пенс и Flybike. Това бяха всичките комплекти на Ghostbusters. Напишете в коментарите кой смятате за най-готин. Ако сте се абонирали за нашия канал, направете го и натиснете лайк. До следващия!